Здравейте, приятели! Днес ще играем играта Майнкрафт. В миналото видео, както знаете, играхме Squid Game по-скоро Roblox в Squid Game вид. Squid Game едновременно и Roblox, а пък днес ще играем Майнкрафт. Айде. Извинявам се. Плуваме. Оле, чакай, забравяш съм. Аксолота ли? Аксолота ли, приятели? Приятели, спират ми сърцата. Нямам сърца. Имам едно, две, три, четири. 7,5. 6,5 бе. Чакайте. Какво правя? Добре, аз мисля да построим къща. И да, между другото, с какво е дърво искате? С това или с бяло дърво или с кафяво дърво? Добре. Кафяво! Добре, защо ми искате с кафяво дърво? Няма проблем. Добре, приятели ми, сега мисля да построим къща, както казах. Ако искате в следващото видео да играем Fortnite, оставете по един лайк на видео. Ако съберем 50 000 лайка, ако съберем 50 лайка, ще играем Fortnite Battle Royale. С баща ми. Той ще се включи също. Ако искате Fortnite Lego, но Fortnite Lego, ако има още абонати, приятели. Не, сега имаме колко абоната имаме? 73. 73 абоната. Добре се справям, но мисля вече да започва. Така, стига де! Така. Построих. Да. Добре, просто трябва да се... Така, приятели, завърши нашето видео. Ще се видим в следващото видео, в което ще играем Fortnite, ако видеото събере 50 лайка.